Очакванията ти за двубоя? Еми, очакванията ми за двубоя, според мен, ще се получи интересен матч. Те, както знаете, имат две поредни загуби. Поредни. Не знам дали споредни, ама две важни матча загубиха. И ще искат сега да дават максимума, за да спечелят тук в Дупница. Еми, знаете, че нямаме ние загубен матч до сега и ще дават максимума. Те са опитен отбор, ще дават максимума. Но и ние ще го даваме своя максимум и ще стане интересен матч. Но мисля, че ще си тръгнем като победители. Да, възможно ли е? Къде е повече напрежението? Във вас или в тях? Еми, в тех би трябвало да е, защото ние сме бегаме 8 точки. Има матч с Ботев Луковит. В тех те трябва да не настигат и имат, както казах, две загуби и ще им е трудно. По-трудно ще има нас. Готови ли сте утре за двубоя? Готови сме, да, максимално сме готови. Работихме цяла седмица, всичко е наред и